Здравейте, потребители! Днес ще снимаме на една 2D игра, която се казва Броха. Вие сте с мен Xblane. Играта ще бъде доста интересна и клипът ще бъде интересен, защото играем на турнамент. И честно ви кажа, този клип ще бъде посветен на един мой приятел, който наскоро започна да снима, казва се Брокбърд. Абонирайте се за него, той е доста добър. Ще снима на яки игри, клиповете му със сигурност ще ви харесат. И така, ако искате готино интро, но не знаете как да си направите, потърсете XBOT-TV, който прави много яки банери, интрота и почти всичко, което се сетите. Може да намерите нашите телефони, Facebook страници и личата ни, ако още не познавате, не знаете кои сме, къде живеем, в сайта ни на мен, Брокбърд и XBOT-TV, казва се XBuzz и е доста интересен. В него ще има наши клипове, нещо интересно за нас и всякакви неща. Клипове, както казах, Facebook страници, телефони, всичко, което се сетите. И мисля, че това е всичко. Сега нека да поговорим за играта. 2D игра, хора, интересна много. Мен лично много ме кефи. Ако искате, може да играем заедно. Играта има онлайн. Тъй като аз не съм толкова добър и наскоро започнах да ви играя преди няма 3-4 дена. Ще имам на синглплеер, на турнамент, но със сигурност скоро ще мога да снимам и на онлайн срещу други хора, но ще претърпявам много болезнени загуби, които ще качвам като фейл клипчета, дано да ви харесат. Не знам как ще се развие този турнамент, но като гледам, май всичко за сега върви, всичко сега е на моя страна. Този ли е доминейтинга? Моля ви се, пощадете ме, не ме убивайте, аз съм само дете. Минотавър, дете Минотавър, опасно дете Минотавър, което хапа. Аре, довиждане, лека нощ, сега да спиш в кош. А толкова има още 2 живота. Я го махалника. Ясно ми купи като после чука момце, ясно ми купи като после чука. Ясно ми купи... Стигаме, бля! Стигаме, бля! Да, удариме с електрошоков. Няма да умра, вярвам си, вярвам си, ще оцеля. Не да умра, ще се класирам за второ място. Така. Подмаме го, сакарата. И то разбие на първо място. На първи кръг. Време за полуфинали, които ще са трудни с господина, с маската, Асури, или каквато е там. Защо са ми скачате? Но той аз мога да скачам. Май ще взема оръжието. Така че да движи лъпа, всичко. Не това, не тази магика. А така, претелкаме по-натам. Да имам видимост към вас. И бием се, убиваме всичко точно. 2D игра, запомнете, Steam, безплатна, може да играем заедно. Котенцето измяка. Ще се молизам да не бъде унищожено. Изглежда, че направихме нокаут.
И то двоен. Дабъл нокаут. Това беше интересно! Мало и метна всичко. Това не да се фул. Дайте ми оръжието. Бум! Now that's mine. Не, нямам оръжие. Help me! Help me! Just help me! Аре. Бой. Бой по жената. Бой по жената, ел. После по господина с бомбата. После по котката с меча. Котка с меч. Меч с котка. Айде де. Няма ли да ги убиеме? Нещо. Аз съм доминейтинг. Направих дабъл нокаут. Но просто имам 3 шанса, те имат по 2 по 1. И вече имам по 2 шанса. Но те имат по 1, така че... Знаците говорят. Аз ще съм на памената, не! О, добре. Не, изпуснах меч. Ей, хванах брадвата. И избърчам. Хайде горе да играем на крилица. Бой. Нямаш бомба. Няма бомба, няма избухване, няма умиране. Няма умиране. Има живеене, има печалба. Печеля. Това е. Гейм овър. Дейте тука, бе! Слушайте! Мами! Изглежда, че този ме нарита здраво, но аз ще го набравя. Ако има такава дума. Дабъл кейо! И с това завършваме полуфиналите! Вече получихме тото скоро 126 или 740 и е време за финалите! Let's be the best in the world! Не знам какво се кефе толкова, че играя на ботки, но скоро я започнах, не ме винете. Ага, я ги двамата щукове, ехо! Отпратихме го надалеко. Тиш. Не, успях да го целя. На този мет, този за пистолет. Това е. Не. Ти гадна, нещастник, тапана. Изглежда, че аз имам само 2 шанса, дами и господа. Защо как изпуснах тази тука бомба? Мерси за брадвата. Не сме направили кил, не сме доминейтинг, което не е хубаво, но все пак финалите са най-трудни. Дейде тука. Топа, я го нагледца. На колко шанса? О, 2, супер. Не. Тиш. Не се. Сега той доме един тъпия пират. Сега ще го чупа. Айде, пиратче, да сме живи и здрави. Най-важното, дабъл нокаут. Направихме. Не, няма да умра. Туф. Браво, момче, да елиминираме пирата. Хайде, ти си машина, животно. Изглежда, че той е до тук. Останахме само аз и господина с маската, който няма да е с нас за дълго сред живите. И ето, че те спечели на финала! Тотал скор 187
680, извинете за първоначалната грешка. Както виждате, всички ми ръкопляскат, аз стоя победоносно вдигнал ръце. Това беше от мен за сега.